За разлика от миналата година, когато видинчани се шегуваха, че комарите са с големината на хеликоптери, тази насекомите са драстично по-малки, но по-хапещи. Пиковия час, в който комарите тръгват на война срещу жителите на областния град, е малко след 18 часа. Но видинчани споделят, че жилищите насекоми нападат през целия ден. Според мен не се полагат достатъчно усилия в това направление. Според гражданите, последните години насекомите не се третират качествено. Видинчани споделят още, че опушването срещу комари се прави на по-ранен етап, когато насекомите са в зародиш, защото смисъла след това от опушване е нулев. Комари има навсякъде, така че трудно е да се бориме. Това трябва общината да вземат мерки. Миналата година Видин отново имаше проблеми с комарите. Тогава фирмата, която третираше насекомите, го правеше с неизвестен според видинчани препарат, който разнасяше миризма на пържено месо в целия град. А след първото опушване, тогава собствениците на автомобили усъмнаха с мазни стъкла. Тази година мазнина няма, но сериозно ухапани има. Като това 6-годишно момиченце, майката на което се оплака пред нашия екип, че детето се страхува да излиза навън. Значи минаваме какво... Аз знам поставям какво е това, дали е препарат нещо, дали не е... Някаква машина минава е. Пръска, то като пушки. Проверихме и как стоят нещата в ресторантьорския бранш. Собствениците на крайдунавски заведения отказаха да застанат пред камера, но всеки един от тях сподели, че е страшно вечер. Клиентите си носят предпазни препарати, като посещават заведението, а собствениците дават маса пари за спирали против комари, но ефект няма. Ресторантьорския бранш бе категоричен, че ударили часовника 20 часа, клиенти изобщо не чакат. От общината съобщиха, че полагат всички усилия срещу дребните вредители, но ефектът за сега е минимален. Припомняме, че миналата седмица община Видин сключи договор с дезинфекционна станция Видин, който е на стойност над 31 000 лева. А тези пари ще изгонят ли дребните вредители, предстои да разберем. Момчета, не ви ли е страх от комарите? Не. По-наред колко ми е.